Тук сме с Валю, който ще говори сега за темата учителите. Дами и господа, единственото, което разбираме от учителите, че те преподават урок, които четвъртинка от България учат. Не много хора. Например, да кажем, преди когато ние сме били, деца, такива в детската, не сме учили за твърдо течно и газопразно, такива глупости. Кой създал България? Ко? Кой създал България, като ме питат? Добре, това е хубаво, сме го учили, ама учиме го от толкова години. Все едно да кажем, в коя година са създадени писаните закони и ние да кажем 1250-та. А това е 800... 700... Ауч! Явно този човек не си учи уроците по история. 700 някога си види на мокни. Дами и господа, например, сестра ми, ето това е нейното помагало. Просто го разгледайте какво става. Чакайте малко, само да... Така, дами и господа. Какво? А тук взялки ли се пред? Аз това не съм го имал от детската. Това го учат сега. Той да разгледаме някой. Вижте. Тук някъде ето. Твърде течно и газообразно. Кръговрат на водата. Коледа. Празници. Разлики. Свине. И други глупости. И там разни. И накрая имаме това. Това. Ще се стрелям и ти ще паднеш. Да, дами и господа. Това е пълен хаос. Затова, ако имате малка сестра или брат, кажете, че такива неща се учат от втори клас нагоре. А също им кажете, че госпожите и господинчуците в 5 клас много бързо диктуват. Направо една госпожа диктува ето така. Иванчо купил 5 молива, накрая... Госпожо, повторете. Аз така казвам обикновено. И тя само. Какво ще повтарям? Да се разбрал изречена. Две думи не запомни. И да ти се навиди. 2 думи не можеш да запомниш. А пък имаме един човек в класа там, ресурсен, Мартин се казва, дето само дига ръка, например, ние казваме там празници, подобни такива. Примерно Гергьовден. И той, значи, нали ние казваме Гергьовден? И той само, Коледа. И тя го слуша, браво, Марти. А когато ние кажем, например, Гергьовден, и друг каже, вдигне ръка и каже, Коледа. И тя, абе какво е глупости ми говориш, момче? И разбирате ли сега, затова ресурсните деца се уважават доста, защото, ама честно ви кажа, нашия приятел Мартин е голям. Да, благодаря за сензората. Така че, дами и господа, ако изобщо имате познати в детската, например да кажем някои хора, или пък познате някой футболист, депутат, такива, кажете ви да ви даде 100-200 лева и си купете там речник, да може на бързите хора да разберете какво казва. Той струва сигурно милиарди, бе. Да ви кажа честно, аз, например, по-точно аз, например, не бързам. Затова, дами и господа, всичко беше до тук и до скоро!